Kedeni küçük. İşkilesi ben aborda. Lan kliket. Sare what's the one in Mahama baya. Преплеснете ме, моля. Ела си тук на... Какво беше това? Майко! Само пресен, че ти припукат, като се опитиш да доближиш яхтата ми. Ти няма да се опаждаш! Сега ще запратя някой ракет в това посока. Ох, майко! Не мога да се качи да пробиш! Как да припука с пълпакус? Как се кача? Не! Не! Какво? Ама не ме дам! О, майко! Няма да го направиш. Ти ще кажеш. Оооо! И пада върху тебе, не! Карма! Вау! Какво? Чего ти си умре? Аз обаче най-културно кацнах и на самата... Сега ще кацна, аз тя! Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Добре, айде, излезайте на брега. Мили мои делфини, идвам да ви взема. Не трябва да си купим някакви оръжия? Да, пипи Рудо, ела и ще те закарам да си купиш оръжия. Венци как се преби! Стана штоинг. Искаш ли да кажа? Защо взривихте неща? Добре, отиваме да си купим тежки муниции, гайс. Баки, не дам гаранция, че се закрепиш. Така мексиканец тебе казва: ой, холе! Хосе! Всички какво прави? Добре. Ай, готови ли сте? Защо? Как се ме? Падна ме! Той е жив! Това да падна се! Как си жив, бе? Добре, айде отидем за оръжие набързо. Стана ду! Чакай, че сте много да се опитвам да разгазвам и разгазвам другите. Какво беше това салто мъртале, човек? И качват се всички тук. Я качат се да ви спърна път. Айде, трябва да го направим просто. Това ми няма чакай. Чакайте и аз да си измеря на той... Готови ли сте? Да. Готови сте. Давай. Абитюренти ти. Абитюренти чуя. Чух се теб. Оф! Пистана, Штоинг, случиха се работи, бързо трябва да бегаме. Само ми отвори вратата и ме за да ме подгони полицията. Трябва да бегаме. Не, това не бех аз. Към плажа, момчета. Давай. Газ с 300 на яхтата. Да те оцелих. Ей, добър е дошли на моите яхта, само леко с интериора. Събрете с кръмезерио, ти мама ми. Леко с настилката. Чакай тук да осветяваме да е по-забавно. Да изглежда малко като стрип клуб. Ето ни. Айде всички в басейна. Хейзъл е гола. Кликбейт, кликбейт, кликбейт. Чакай, Стиво. Хейзъл гола. Чакай, чакай да се изправя тогава. Давай, давай. Само едно лого липсва. Арен хазел да избира хора. Аз ли ще бъдат, ама аз не съм добра на тази игра. Аре, избирай хора, бе. Аз предлагам двете момичета да избират. Аз прави ми хеликоптера, бе. Аз съм най-добре пили. Пили поптер. Аре, бе. Добре, чакай. Аре, сега, кои са двете. Не мога обладя, наистина. Само да го преземе, снявам се. Добре. Аре, вената избирам първо. Аре, аз се хезвам от двете момичета да избират. А, добре. А, дамите, избирай си. Аз съм на плажа. Добре. А, това ищу към мене. Баки. На плажа. А, чай се, аз ли избирам? Добре. Аз избирам теб, Вена. Аре, Хеванчо. Хеванчо. Какой е сега?
Аз, Хейзъл и Цето сме на брега. Вие сте на яхтата. И сега, нека се хванем за ръчички. Не. Това е изключително напечена ситуация тук. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този скамазен епизод на GTA 5. С мен днес са тук всички тези господа и ту... И тази дама! Защо ми заривахте бомбата? Какво експлозивно интро? Това е най-експлозивното интро, което съм правил някога и така. Преплеснете ме, моля. Това беше най-якото интро. Аз сложих бомба и някой я зариви. Добре, взимам един от всичките джетове. Тук има 3000 джета и така. И отивам към брега. Ела ето тук на... Какво беше това? Майко! Не! Да, не обяснихме какво трябва да направим. В момента ние сме нашия скамасен отбор ето тук и трябва да завладеем тяхната яхта. Ще има една зона на самия док, на самата последна палуба, която трябва да завладеем и трябва да ги припукаме. Само пресен, че ти припукат, като се опиташ да доближиш яхтата ми. Ти няма да се обаждаш! Сега ще запрате някой ракет в това посока. Ох, майко! Давай. И давай да ви припукаме яхтата, гадини долни. Зеленичко! Он не ни трябва да стои в някакво проксимити. Давай, Хейзъл. Да, аз съм на твоя джет, чакай ме. Аре, влизай, бос. О, айде, фай, ще те воза. Айде, ти ще ме возиш. Дай, качи се ти. Ти карай. Женско каране на джетове. Сега ще видим как ще отрази това. На моето здраве. Сега ще покажа как... О, как ви се те бомби, майко ми. Покажи на тия хора как се мятат. Давай, готови ли сте? Я умри, бе. Не ме стреляй, аз почвам да ги притупвам. Давай, да скачаме на яхтата. Качваме се на яхтата. Що не сте реда, бе? Сега виж как му цели. Ще ми се качиш на... Не, какво сте тук? Гмуркай се, гмуркай се, гмуркай се. Опа! О, човек! Ти че, бе, то... Те си хвана за вече. Не! Да си знаеш. Човек! Ево, Никич! Това какво беше, what? Тежко ги не беше това. Къде сте? Идваме! Идва бяд джет! Тук сме! Той! Какво правиш, бе? Това беше даблкил! Хайде, майка! Това е маскотно! Дай, препукахме ги с снайпери, мане! Давайте, качете се в хеликоптера! О, добре! Идвам! Бързо! Качете се! Не! Какъв хеликоптер, бе? С хеликоптер? Давай! Давай с хеликоптер, ето! Оооо, не! Браво, доста сме мали. Още един хеликоптер имате ли? Това не ми хареса изобщо. Не ми хареса. Добре, Цицо, чакай да се кача пред тебе. Защото така не сме много ефективни. Какъв е този хеликоптер? О, верата! Така ли ще правим? Кентъчите си. Тан-та-ра-ра. Ооо! О, майко! Ооо! О, чакай, той имаш такива самонасочващи се. Не мога да се хвърля, вика. Не, тук му се хвърля за въздата, който ме приплесне. Давай. Ду, силно положение. Чакам заедно. Давай, кача се тук на моя джет. Ма не заедно с един джет, защото... Защо? Ти трябва да стреляш. Ма ти трябва... Колкото два бе, ако... Ма ти трябва да стреляш. Дууу! Мале, виж как припъква тежко. Охохохо! Къде се лакъл? Някой видва, отясно. Не! Ай, се правим на каубой! Дууу! Опа! Успях ли да те припъкам? Ооо, бомби! Тежки бомбаци! Ама вие имате някакви хуи оръжия, аз нямам други неща, не мога да се наплича. Давай, трябва да играем отборно. Аз казвам нечестност. Чакай. Дай да се кача на твоя джет. Аз ще ги стрелям, ти ще караш. Окей. Добре, това ми хареса. Помож! Аре, идите! Ела тука.
О, през водата, човек, през водата, MLG. Това тук, бе. О, давайте, давайте. Давайте, давайте, може да действаме в момента. Courage. Аре. Давай, газ, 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 газ. Това е нашето поле за действие. Давай, с 300. Давай, давай, къде, къде? Не, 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 не. Давай, свървай малко. Ето, още малко да свървам. Оу! Скачай! Не скачай, ама. Оооо! Човече! Не, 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 аз съм тук с Пиз. Тиша горката. Слава работа. О, фак, стрелят ни си дайпери! Значи, че опитах да залегна с зет и нищо не става. Давайте, нападайте, аз ще ви пазя. С снайперионето. Покривам ви с снайпера. Опа! Ай, проба да се ме учиш, бе! Ай, проба да се ме учиш, бе! Ай, проба да се ме учиш, бе! Къде? Право ми дах пристите. Влезе ме директно с лодката, лад! Аз се пребих малко. Да си знаеш. Поставя с хеликоптер! Дайте, аз ви покривам. Фак. Не мога кацна. Това е моят сандвич. Оооо, пак е лодка ли, човек? Не, това не е лодка. Това е хеликоптер, лод. Е, баки, изчезва от тук. Айде бе, сама ли си отивам? Давай, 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 давай. Инвазирай тежко, бързо. Арен, влезте и със силно положение. Я пъдам ще за малко. Мала? Е, защо ще спадам? Не, не, аз съм русалка, не ма би. Аз съм русалка, зад те. О, виждам го. Чакай, аз към съм русалка. Ама аз поигра. Добре, дайте, вести самозаключващи се неща. Чухте ли? Без хоми и гланчера, защото той е много опи. Някак да се доберем до вас. О, колко съм хабил. О, той си качи го! Нападай! Неправомата се! Валхала! Е, добре, аз съм с ефтиното оръжие от едно левче. Он я ми дошил с хидрат. Абе, ей! Не мога да се качи на пръвга! Как да се пука с помпакус? Как се кача? Не! Не! Какво? Ама не ми дава! Добре, трябва да стана, бе! Не ми дава! Какво да прави? Разбирате ли? Аз скочих от хеликоптера, той падна върху мене във водата. Аре бе, стрелите го, русалки такива! Ти им русалки. Ела тук, бе, хазел! Що не, а тук ли е? Абе, убихте го, бе! Бой, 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 нисам! Майко! Давай! Давай, найс! Ей, поискаш! Защо го убихте? А ти ме прави, бе! Ай, аз ще кур! Защо, бе? Защо, бе? Изи! О, майко! Няма да го направиш. Ти ще кажеш. Оооо! И пада върху тебе! Не! Карма! Това е тоя карма. Това хеликоптер не ми харесва. Не, тоя хеликоптер не ми харесва. Въобще! Дууу! Не мога в западки. Вупси! О, какво статка? Капитане, капитане, какво ти е морето? Ду-ду-ду! Мести ми яхтата, майк. Момчето ще ви дам много интересни играчки за това рода. Ха-ха, ще не дадеш ли? Надях ще ми дам интересни играчки. Добре, красавки. Ще видам. Маре, вие бъдете за малко русалки. Добре, аз съм малко над пиера. С яхтата. Мога да се кача при тебе. Е, майко, като финчета сме, гледай как скачаме. Хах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 ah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 
Тишко, не гледа отгоре. О! Разби се сега водата. Аз съм професионален пилот. Я гледай коя статка сега, Штоинг. Аз съм по-дебел от русалка. Ей, тук какво е готинко? Е, майко, виж как преземи хеликоптера. Някой се изхвърли със силно положение с някаква лодка. Перфектни паркинг умения. Айде. Вау. Какво? Айде. Къде е Никич? Всички ли сме на борда? Не знам, Никич. Сале, what's the one in? Маха моя бая. Беги, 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 беги. Ура, what's the one? Аллах, аллах! Мале! Човек! Окей, дами и господа, време за втора част от нашата мисия. Така, сега ще се регистрираме като тежка ви пара. Ето тук, ще почнем мисийката, която беше Privacy Protection и Штоинг. Разкарай се от моята яхта! Довиждане! Влизате в грозен хеликоптер. Това е моя хеликоптер! Не трябва да я приема на... Играем ли вече? Ами, рип хеликоптер. Да. Да се махва! Играем вече. Ду! Давайте, разпъквайте го. Как го приключи тежко. Добре, аз ги подхващам с снайперионето. Ду! Силно положение. Някой не е RPG, пръснете му. Дум! Пик се, отпаваш се мъче да ма стреля. Сладка работа просто. Та ракета мина до главата ми. Сега ще ви пръсна. Дай, подпъквай! Тежко снайпер има, но не. Добре, какъв ни е плана на нас? Аз мисля да излязам на самата кърма. Плана ли е стрелят? Дайте почвате, аз ще ги снайперирам тежко. Плана е стрелят по хората в главата. Айде, моите русалки, давайте, бъдете бъде. Аз ще доплъвам тях. Ду, силно положение. Как ме снайпваш толкова? Каква е та оптика, бе? То това е OP снайпера, човек. Хеликоптер, че хеликоптер, че внимайте. Къде е? Гледай го, спри, бе! Как ми бръзва тежко. О, има човек с хеликоптер, това не ми харесва. Има човек с хеликоптер, аз нямам хубаво оръжие. Файс. Къде има човек с хеликоптера? Не знам за какво. О май гад, някой да убие Никича. Бой. Аре, праги. О, ти не може да стигне до мене, ес, идеално. Айде застреляй ти, май. А хей, за какво гледаш нагоре, бе? Айде застреляй ти, май. О май гад. Аре, бе. Омага! Наистина не можеш да стигна от него. Какво гледаш? Ще пръдна. Значи Ране къс ще трябва да дойдете от тука и тогава Хейзър ще ви хвана. Господи, искам аз! Ду! О, е така! Резко! Браво! Чувате се умре! Аз мислих, че мога да оживея. Трябва да бъдем русалки заедно, един да стреля. Ти какво, падна във водата, не? Да умрях. Ооо! Някой ме пръсна! Това ти ли беше Никич? Мале, това беше... Аре, баки. One hell of a shot, е така. Штурмото ця, кова е тази тъпотия, бе? Аз той стои на място, аз го стреля, но той не умир. Добре! Мале! Фарма, аре, вземете нещо. Лелелелелеле! Гайс! Мисля, че е време за помпакус! Аз ги фарма тежко, разиграм ги. Аз обаче най-културно кацнах и на самата... Сега ще кацна, аз тя! Точно не го... Никич, не ме стара. Имаме човек на лодката ли? Не имаме човек до лодката. Снайперахте в хеликоптера! Damn skills, boy! Хвай се на малко. Припуках хевана. Аре, още малко, ако не стана така до 3 минути, влизам и аз в играта. Не! Девет. Не бе, пробай ти да влизаш. Кой е на яхтата?
Баки ли? Падна, дай, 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 дай! Ники, че не че искам, той, маш... той ми вижда порите сигурно. Бати, ето го, Маки, ето го тука, тука! Маки, Лак, имаш нож? Имам нож! Аз съм само си мръзвам. Верата пак не пара цецо, давай на кърмата, бързо, бързо. Няма. Как се качи там? Space Mike. Дай, дай, дай да се крием ей тука. Не, свършиха патроните, свършиха да стрелям по Ники, че той не умира. Ай, сега ще го припукам аз него. Ще опръдна. Къде е той? Нещо става. Остава, някой се... някой кръсна във водата. Ноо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 Какво беше това? Постана е! Мале! Спасиме, че съм убил фаст. Значи, взривиха ми хеликоптера, докато бях към тях, то се взриви в тях. Давайте, да. Аз не мога да се кача. Русалки. Да. А, трябва да се качи с Space... Тоест... О, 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 не, мисля, трябва да се качи с Space по иначе не става. Това не ми хареса. Това не ми хареса, човек. Гледай се. Защо пъта на лата? Оо! Абе, то... Абе, аз съм много просто. Ники, че къде? Във водата някъде. Не, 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 снайпа той. Някой друг снайпа от брега. Оо! Найс, ламбаки! Да? Никич, погледни долу вдясно. Здрасти. Аз знаех, че може да се приближава. За да ръкъпа бечето, благодаря, че играхте. О, what the fuck! What the fuck? Какво? Аз бях дистракшена. Дистракшена, минах се с това, докато вената ви взимаше. Ти си скрива с хеликоптер. Как? Защото бях, че вената влиза в това. О, мага! А това ще ме търсиш, мен ли къде си? Да. Това беше тежка най-сумица и така. Very good. Аз затова се хвърлих с парашут отгоре. Хаштаг си инерджи. Баки влезе се изби само нещо. Баки излетях пак. Бърто, аз съм много доволен от Стайпер Джаки. Ну да, ми господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Ако това ви е харесало, ще се радвам да приплеснете лайк бутона, също къде се абонирате и да прегледате каналите на всички участници в днешният клип. Те ще бъдат долу в описанието и с вас ще се на следващия път за още много скамази. Чао!